че вечно съм безпукната пара. Но аз със всеки съм готов да споря, дали това е най-важно на света. Живея на последния етаж, в една мансарда точно под звездите. Прозорецът е моята врата и аз вървя към тях и ги разпитвам, дали след време тука под звездите прозорецът ще има светли